Касае се за едно непрекъснато продължаващо в течение на 64 години престъпление, което приема различни форми. Но във всички случаи е насочено срещу широки слоеве от народа. Не, в държавата няма мафия. Защото ако вътре в държавата имаше мафия, ние щяхме да имаме шанс. Ще изгоним мафията, държавата ще стане чиста. А ние нямаме шанс, затова защото мафията не е вътре в държавата, а обратно. Държавата е вътре в мафия. Елита на Европейския съюз работи отлично с комунистическата номенклатура, като не съзнава, може би, скритата заплаха всички интереси на Русия да бъдат подобаващо защитени в ущърб на гражданите на Европейския съюз, на страните от Европейския съюз. България днес. Абсолютно никаква промяна. Даже се е влошило положението. Защото тия, които са властващи, те са синове и внучета на бившите хора. Те не могат да отидат срещу бащите си или дядовците си. Те ще ги защитават. И зато и сме на това държане. Днешните служби, всички без изключение, се оглавяват от офицери на държавна сигурност. Но това беше една част от държавна сигурност. Друга част от държавна сигурност беше насочена към бизнеса и към финансите. Трета част беше насочена в политиката и четвърта част беше насочена към създаването на така наречените силови групировки, охранителни, застрахователни дружби, частни полицейски институции. Стопанската власт, тя парите отидава от тях с тия приватизации, които направиха, след като парите са от тях, те изкупиха фабрики на за $1. Така че, ето това е промяната. Тоест, създаде се мафия, каквато човешката история не познава, която разполага сигурно с стотици повече милиарди, отколкото западните, са стотици повече възможности и с много тясна преплетеност между власт, престъпност и пари. За мен няма съмнение, че държавна сигурност е полунелегална, полулегална организация. Тя се занимава с форми и методи на работа, които има и в, както сме чели, и в мафиотските организации. Спор няма в това. Спор няма. И затова някои нарушили законите, неписаните закони, правилата, той, ако не е физически ликвидиран, поне е сложен ниско долу партер и за него няма живот. Никога не е имало законност и справедливост в нашата правна система, тъй като не е имало право и онова, което у нас се нарича право, включително и днес от идването на съветските войски през 1944 година до ден днешен. Те са вече трансформирани. Червената армия, която завладя България, днес я владее като червена мафия. Тя не е отстъпвала. Днес, до ден днешен, не съществува онова, което вие на Запад разбирате под право. Въпросът с делото за лагерите, то е около 60 тона документация. Аз ръководих около 10 военни прокурори и 10 или 20 следователи, като аз ръководих разследването, въпроса с Ловеч. Но покрай Ловеч ние се занимавахме с всички останали лагери в страната. От тогава до ден днешен аз съм завел, може би, стотина
най-малко 100 искания за извършване на разследване от българската прокуратура за конкретни престъпления. В тези искания съм посочил извършването на най-малко 100 престъпления. Бих казал, че 90% от тези неща са ангажирани с имащи много голяма важност за законността престъпления. Изключително брутални престъпления. Първо, трудно ни се даваше от Държавна сигурност информацията и я укриваха, но вече след 10 ноември вече те бяха така поставени в положение да изпълняват това, защото преди това винаги са криели, те винаги са криели престъпленията, като вършат. Наистина, напоследък се приемат и закони, които при едно нормално прилагане биха имали ефект, но проблемът тук пък идва от това, че няма и не е възможно да съществува нито един човек, който да работи в следствието, да работи в прокуратурата, да работи в съда, в които да са степени на магистратурата, който да не е ангажиран и да не е зависим или от старите служби на Държавна сигурност, или от нейната днешна трансформация, мафиотските организации. Осъдихме единствено, аз ще ви кажа, генерал Владо Тодоров, който беше на разузнаването на Първоглавно, и другия, дето унищожиха досието на Георги Марков, планировката да го убият. Само те са осъдени. Аз имам един афоризъм. Не съм издал още книгата. Умният събира информация за всичко, мъдрият за всеки. Не е лесно, информацията тежи, защото няма начин да се разтоварваш от нея. Но защо се страхуват бившите мои съпартийци, комунистите, че така от масовото прочитане на информацията, която се съдържа в документите на бившата Държавна сигурност, и то преди всичко в така наречения служебен архив. Защото в тези документи има много лошо, има много мърсотия, извършена срещу собствения си народ. Много мъка има там, много кръв има. Това ги притеснява и те разчитат на колкото по-далече във времето, толкова, нека си така, нещата ще отшумат и няма да бъдат сложени на там, където се така заслужават да бъдат. Изобщо не се дава думата на тия, които биха могли да защитат обратната теза, да се аргументират колко важно е отварянето на тия архиви и важно не само за миналото и за историята, важно за настоящето. В архива, който по закон би трябвало да бъде отворен, все още съществува така липса на достъп, тъй като той се контролира от същите социалистически или комунистически функционери, които са зъби и ногти, крият всичко, което е историческо минало и което е позор за тяхната бивша партия. И затова нито един не е наказан от тези, които са репресирали хората, които са изпращани без съд и присъда в Ловеч, в Белени и на други места в лагерите в България. Затова все още няма и укор от страна на обществото. Тези хора не са забравени, тези хора просто никой не иска да си спомни за тях, защото непрекъснато във всички медии, контролирани от тези криминални и политически мрежи, се твърди, че добрите са разузнавачите, които са служили за сигурността на България, всъщност те са служили на диктатурата, която ни доведе от този хал. Който се интересува от миналото, продължава напразно да търси яснота. На тази единствена паметна плоча в центъра на София, в камъка са издялани няколко от имената на убитите. Останалите са погълнати от анонимността. Когато имената на извършителите звучат по-почтенно от имената на жертвите, има нещо много гнило в обществото.